там се случва нещо. Не е гората, не е горичката. Мале, това идва точно при мен. Оооо! Дами и господа, здравейте и добре дошли отново в The Last Leviathan. Предния епизод разгледахме една много, много интересна рибоубиец. Така че ако не сте гледали този клип, линк в описанието и анотация в края на клипа, както винаги. Но днес, искам да изпробвам нещо малко по-различно. Ето е последната битка, която водихме в този гейм мод. Днес искам да изпробвам един интересен кораб. Един много интересен кораб, който ще трябва да преработим, за да бъде функционален. Но той се намира тук в Steam Workshop, както винаги, и ето това нещо. Искам да го изпробвам. Това е подводница, представете си. Подводница в играта. Не знам за каква степен това нещо е функционално. Както виждате, тук има един дестройер, който между другото изглежда малко по-интересен от подводницата. Но ще го разгледаме в, може би, един от едните епизоди. Но днес, в днешния епизод, искам да разгледаме някакво кораба и така. Нека си изберем тази подводница и ще се бием срещу абсолютно същото нещо за целта. Мисля, че трябва да го изберем отново. Да, ето е подводницата. Подводница срещу подводница и това е всичко. Избрахме си ето този слънчевия мап. Тъй като миналия епизод изпробвахме втория мап, който е страшен, той е тъмен, мъглив. И какво подявалите? Това е мапа, който използвахме предния път реално, но защо подявалите се намирам тук? Видяхте, в самото меню бях задал един кой си мап, по-точно слънчевия мап. И това, между другото, това е функционална подводница. Много, много интересно. Интересно ми е как работи всъщност тя. Предполагаме, има някакви пропелери, които са скрити в самата подводница, които позволяват да се движим така. Но това нещо, което виждате от среща, това не е Кракен, това е другата подводница, срещу която ние ще се бием сега. И бой тук става само с помощта на мортари, което е много интересно и много, много трудно. Вижте какво става, те вече не обсипват с мортарни изстрели и това нещо ще бъде толкова, толкова фатално за нас. Майко мила, просто подводница не беше отсечена, по-точно е тая част. О, oh бой. Добре, не можах да се предам на време. тая подводница, казвам ви. Това е малко опасно нещо. Малко и опасно. Сега, ще пробвам да се пусна на Sandbox Game Mode и да видя какво мога да подобря по нея. Тъй като на теория всичко е идеално. Слагаме малко пропелени в самата подводница, скриваме ги, слагаме нещо, което да ни бута отзад. That's what she said. И имаме подводница, но не точно. За целта искам да заредя тази подводница в Sandbox Game Mode. Интересно, тя се дава нещо в самия край на очертанието. Окей. Да, сега, това, което искам да изпробвам е първо да добавя малко повече уредия. Трябват ни уредия за далечен бой. И смятам да използвам, може би, ето тези трипл кенани. Те, между другото, са супер ефективни, тези трипл кенани. И ще се отърва от единия мортар. Реално не може да махнем този мортар и да го сложим по средата, защото тук има къщичка. А когато сложим блокче в самата къщичка, стават странни работи и често пъти самата лодка избухва. Така, сега, другото нещо, което е много важно и исках да проверя, е имам на какъв принцип работи самата подводница. Да, предполагаш, че е нещо подобно. Ако няма пропелери, то вероятно има баластни работи, които държат самата подводница потопена. Но сега искам да изпробваме нещо, което току-що се замислих. Това реално може да стане и много добре, и много зле. Тъй като като сложим пропелери вътре в самата подводница, когато започнем да ускоряваме, тя ще потъва, а когато тръгнем да даваме на реверсивен ход, подводницата ще изплава. И реално това може да бъде интересно, да, именно това ще направя сега. Ще махна ето тук някакво блокчета и ще сложа пропелери ето тук и някакво на носа.
Смятам, че тези ще са предостатъчни, ако не винаги може да добавим от големите пропилери. И сега, нека направим един тест и да видим Sub-69, окей, Sub-69, това е интересна подводница. Така, да, както предположих, когато тренираме да ускоряваме, изплаваме, защото сложих перките по съвсем различен начин. И сега, когато трябва да даваме назад, трябва да се потапяме, нали? Не точно, защото... Ясно. Окей. Трябва да поработим малко върху това сега. Просто ще добавим един голям пропелер. Ето тук сега. И би трябвало всичко да е наред. Би трябвало да сме щастливи и доволни. Сега. Видим дали наистина ще е така. О, бой! Тая задница изплава толкова бързо. И... В момента се движи малко странно. Да, в момента това наистина прилича на изплава подводница. Сега, ако реша да се потопя и реша да дам надолу. Става ли нещо? Да, потопихме се между другото. Това е хитро. Окей. По този начин може да избегнем малко снаряди и сега стоим на дъното. Екстра. Сега, да се насочим към селото и майко мила, нещо огръмна в далечината. То си ти, дед, гърмиш, бре. Та, сега това нещо моля го стрелям. Тая пирания. Нямам никакви мелее уепани и вероятно тая пирания. Ако наистина се бием едно в едно. Ела ми в едно в едно, бе. И би трябвало да ме разпърчат оса. Тъй като аз не мога да се завъртя първото до там. Първото което. Но пък имам подводница. А ти какво имаш? Ти имаш някаква къщичка с някаква челюст. Шибано нещо. Ходи се шиба и нататък. И ме остави тук да си разрушавам къщички и какво ли още не. Сега, да се преслам къща към ето това уредие тук. И сега, когато се доближим, може да станат две неща. Или да стане много-много тежко, или да стане още много-много по-тежко. Затова съм се подготвил и започваме да стреляме отрано. Може би ще ни трябва малко повече уредия. Това между другото е с толкова къс обхват, направо не ми се вярва. Сега се потопим малко, защото... О, бой! Мортари! Окей! Вече изгубихме важна част. Ох, майко! Това не е никак добре. В момента сме невидими. В момента това е една истинска подводница. Тук може да стоим с месеци. Даже може да се потопим още малко. И ще е много готино, ако вкарат индивидуални контроли за самите... работи, за самите перки, т.е. тези перки, които ни дърпат нагоре, да ни дърпат нагоре с някои копчи, примерно 8, и те, които ни дърпат надолу, да ни дърпат примерно с 2. Естествено, схванахте идеята. Няма просто различни контроли за всяко едно нещо. И сега изплавахме и е време да ви понатупаме малко гадни, тъпи работи, селени. О, бой! О, бой! Това е... Това е много, много демидж. Не мога му оцеля самото уреди. Сериозно ли? Май останахме без подводница. Май нямаме управление. Май имам управление. Моля да се закотвя сайто тук и да ви гърмам с The Almighty Mortarite. Май не мога. Окей, бос. Стана интересно. Самия ми мортар не може да стигне до къщичката, иначе тя да ги разгубя просто. О, това не беше ли от мен? Видях само как хвърчат трески и работи сега. Видях, че тук съм изкарал малко уредия от техните. И вече има дупка в къщата. Нойс. Сега ще направим още много дупки. Да, така става, когато ми сваляте предното уредие, което просто се стои там. И... ще се стои, докато не дам на заден. И с това мисля, че им разрушихме ето тази къща. Между другото има много яки физики играта. Много ме кефят просто е така, като чипнеш нещо и то отскача 20 пъти. Та, сега. Bye bye, уредие. Never forget. Лошото в случай е, че малко заседнахме именно поради факта, че нагласихме перките, които са по средата. По-точно пропелерите. Да са по ето този начин и ся. Моля ти се, не ми се отчупвай задницо. Супер. За сега
нищо не се е отчупил от кораба. Сега сме здрави и подвижни. Но това нещо, което е тук горе, това ще създава малък проблем. Това ще бъде малък проблем, тъй като самия мортар, самата минохвъргачка е създадена да удря нещо в права равнина или нещо, оттам се случва нещо. Не е гората, не е горичката, мале, това идва точно при мен. Оооо, оцели ме много, много стабилно. Окей, вече подводницата ни едва се държи. Вече ни се отчупи и задницата, да. Амено. Подводница почна да се разпада. Да, как трябва да обяснявам, самите минохвъргачки са зададени по такъв начин, те да оцелят нещо в права равнина или да се стреля с тях от по-високо към по-ниско, защото иначе самата парабола няма голям смисъл. Както и да е. Та сега, нещо, което се сетих, нещо, което може да направим, е да издължим самата подводница малко по-назад, примерно така, и да добавим едно тежко уръдие, едно от ето тези уръдия, които са, ага, ето тези, и може би още едно такова въртеливо нещо, или може би всъщност това ще е напълно достатъчно, ако го сложим още по-навътре или не. Не го оставим така. Идеално бих предпочел подводницата да е малко по-дълга и също така да изнесем тук отпред, може би още едно уръдие и съответно да имаме ето това и това отстрани. Окей, нека всъщност да го направим това. И това трябва да дойде тук, сега да го завъртим. И между другото, се похваля, почвам да задобрявам със самите контроли. Ага, кой като мен, за най-добрия на тази игра. Или не точно. Ако сте гледали предишните ми епизоди, знаете, че това изобщо не е така. Но, сега, може да сложим едно уредие отпред. Това ще бъде много полезно. И вече ще бъдем доста по-мобилни. Определено можем. Найс! Сега. Само трябва да го завъртя на правилната посока. Това вече не прилича на подводница. Това прилича на подводница с кора под горе. Това има някакъв смисъл. Да, сега. Да видим дали това нещо изобщо те плава. О, бой! Не, задръжте си. Минете, аз тук с махам. Аз само идвах да разгледам. Изобщо нищо няма да ви правя, спокойно. Малко сме тежички. Отгоре. Но... А сега се движим нормално, сравнително. Сега ако се насоча ето тук към това нещо и ги подкарам едно хубаво с всичките уредия и раути, това ще бъде толкова яко. Стане само и тая къщичка да разрушим, тъй като даже няма да се пробвам срещу друг кораб. Или ще се пробвам всъщност, не знам. Така като гледам, май няма да се пробвам срещу друг кораб. Майко мила, какво стреляте вие, бе? Те направо са, не знам, като някакви изпращели селени, просто като видят нещо, някакви хилбилта. Само че не е хилбилта, а оушенбилта. Та, като видят нещо и почват да стрелят веднага. О, бой! Вече нямам никакъв контрол. Вече се носим ето тук като гигантска патица, просто е така. И отнасяме всички мортари, всички куршуми. Не мога да гледам това. Ще се предадем. Never surrender, but today I will. Всичко стана на трески. Добре. Сега. Какво друго може да направим? Всъщност нищо. Но знаете ли какво? Искам да се пуснем срещу един кораб. И вече сме далече от света. Вече сме далече от всички. С изключение на ето това гадно нещо. Разкарай се, бе! Добре, почнах да се само унищожавам. Загубих си опашката, така че нека го респаунем. И сега да спаунем някакъв противников кораб. Например, и това нещо. Сега. Оу! Добре, това е много, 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 много малък кораб нашия. Стават много лоши работи, когато някой се опита да ни стреля. Особено. Когато стане и тъй, ей тъй като стане, обаче, чакай, забравих, аз съм подбойница, аз мога да се потопя. Аха. И вече не мога изплавам, нали? Това беше провал. Това беше голям провал. Сега ще правим цигански колела. И това нещо защо ме стреля отгоре? Защо продължаваш да ме стреляш? Скоро време би трябвало да се взривим. Не ни остана нищо.
Просто е това малкото корабче, е така, това е Хок клас. Нали беше Хок клас? Просто ни... размаза. С гадното си чудовище, което е тук отпреде, което искам да смачкам. Но, това е нашата подводница. Не мисля, че може да я направим по-добра в какъвто и, по какъвто и да е начин. Освен ако ние я направим двойно погнала. И... между другото, ако някой от вас знае как може да се увеличи това квадратче, да имаме нещо голямо, за мога да направя тук един огромен самолет носач, моля да ми каже, срадам да видя, че това е възможно, но, дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешния епизод. Няма се предам така лесно и докато си приключвам епизода, това нещо ще го връхлетя, просто е така. Стига, бе! Шибана рибка! Шибано нещо. Сега ще ми откъсне опашката, нали? Даже, за бога, даже не е близо до мен, защо? Защо трябва да е толкова слаб този кораб? Да. Това се случи. И, дами и господа, това вече ще бъде края на днешния епизод. Ако той ви е харесал, знаете какво направите. Дайте му по един палец, харесайте клипа, абонирайте се и за вас ще се видим в следващия епизод. Чао!